От утре, 17 март, се простановява движението на всички международни влакове през граничните пунктове на територията на България във връзка с предприятите мерки срещу разпространението на коронавирус. Това съобщиха от холдинг Български държавни железници. На този етап композициите, които обслужват международните влакове, ще продължат да пътуват на територията на страната, с изключение единствено на съставите на международните бързи влакове номер 7990 от София за Белград и номер 7991 от Белград за София, които няма да се движат и в участъка между София и Калоти на Запад. Актуална информация за движението на влаковете, клиентите на БДЖ Пътнически превози могат да получат от служителите на гишетата информация и билетните каси от електронното табло на официалната страница на дружеството, както и на националния информационен телефон 0710200.